Добър вечер на 19 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панаюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня на кратко. Административният съд в Пазарджик обяви за недействителен изборът за общински съветници в община Панаюрище. Съдът връща решенията за този избор на Общинската избирателна комисия в Панаюрище за обявяване на действителните резултати. Делото е образувано по жалба на ДПС, в която са изложени твърдения за извършени нарушения от страна на секционна избирателна комисия в изборния ден, довели до опорочаване на изборния процес, като се сочи, че такива нарушения са извършени в конкретна секция, където от дадени за ДПС общо 31 действителни гласа, 16 са обявени за недействителни. Съдът е разпоредил повторно преброяване на гласовете в тази секция, при което не са установени недействителни гласове за ДПС. Решението подлежи на обжалване пред Върховния административен съд в 7-дневен срок от обявяването. Доктор Цветан Татаров, лекар от отделението по медицинска онкология, и Николай Финджиков, инженер медицинска радиологична физика в отделението по образна диагностика на МБАЛ Унихоспитал, бяха сред лекторите на Втория национален конгрес по спешна медицина. Научният форум се проведе на 15 и 16 ноември в столичния хотел Хилтън и събра над 450 медици от цялата страна. Сред целите на конгреса са насърчаване обмена на професионални идеи, стимулиране мултидисциплинарната колаборация в организирането на пациенти в спешно състояние. За четвърта поредна година детска година Пролет в Панаюрище проведе седмица на бащата, която се състоя от 11 до 17 ноември. Детското заведение се включи активно с редица инициативи, сред които футболна среща, изложба на рисунки, изработване на къщичка за птички, четене и театрализирани импровизации на приказки, изпълнение на музикално-танцови произведения. Дублиращи отбор на оборище ще зимува на начало на класирането в Б-областна група. Полусезонът за тях приключи с актив от 25 точки, с 8 победи и 1 равен матч. Актуалните свободни работни места, обявени от Бюрото по труда в Панаюрище, ще научите на познатия ви адрес pia-news.com. Екипът на Панаюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер!